Здравейте, това видео е за Viral.bg. В него ще разберете защо певицата Адел лиши потребителите на Spotify и другите стриминг услуги от възможността да изстримват албума. Новият албум на Адел се казва 25 и сега е петък, сега е световната му премиера. Но защо тя лиши потребителите от тази възможност да стримват нейния нов албум? Защо го направи тя? Ще ви кажа, но първо ще припомним какво се случи миналата година. Миналата година с албума на Тейлор Суифт, озаглавен 1989 на български. 1989 тази година, и така се нарича и албума. Но защо тя го махна? И двете правят едно и също нещо, и двете си махат нещата. Но Тейлор Суифт премахна цялото си творчество. Защо го правят? Може би се питате. Не ги ли интересуват феновете? Ами, ще ви кажа. Искат да продадат колкото се може повече копия. Колкото се може повече копия да имат продадени се на дома, колкото се може повече печалба. Защото от стриминг услугите печалбите са ниски. Печелят се от милиони стримвания на тракове. Докато при продажбата на албуми, самите печалби са по-високи. Самите печалби са много по-високи от самата продажба, но хората като знаят, че има нови албум на еди кой си артист в услуги като Spotify, Apple Music, Google Music и не предполагат, че е необходимо да се вземат новия албум, защото е безмислено, просто е хабене на време, по-лесно ти да си имаш премиум акаунт в Google Music, Apple Music или Spotify, даже и фри акаунт. И така ще ти е много по-удобно, отколкото да се занимаваш с дигитални даунлоуди за по 10-15 лева. Пак така само за 10 на месец. Много по-удобно или напълно безплатно. Да кажа безплатната версия на Spotify. Но какво съветвам да направят потребителите на услугите за стриминг? Ами изтеглете се нейния албум от The Pirate Bay или пък го купете за дигитално сваляне. Нищо няма да ви навреди да дадете 10-15 лева за този албум, да го дигитално да го свалите. Ще се кефите на траковете и така. И скоро време може и някой друг артист да направи това, да премахне своето творчество от услугите за стриминг. Но кога ще стане това? Дали следващата година? Дали тази година? Не се знае. Пишете под коментарите. Това видео беше за Viral.bg. Благодарим ви за гледането, харесайте клипа, споделяте го в социалните мрежи и нека това видео стане вайрал, абонирайте се за канала, харесайте и Facebook страницата ни.